развитие в тази посока. Но просто казвам, че също така и се търсят вълни. Вълни от цялото тяло или от половината тяло, по частична вълна. Но, примерно, вълна с ръка само не се брои за вълна. Това се, ако съдите не намерят две вълни в определеното съчетание, всяко съчетание по две вълни, се наказва от 20 наказания. Това вече влиза като задължителен елемент във всяко едно съчетание. Трябва да бъде или цяла вълна, или частична вълна от половин тяло. Това е португалката Мария Корея. С нея започва второто завъртане в тази група.